Та пицца се втвърдила на животно, докато стигна до тук, ужас. Ай, отрежи сега. Брат, на мен ми е студено тук в София, на тебе ти е топло там, Англето. Айде, готов ли? Не. Ти не ли ми каза, бе? Ти не ли ми каза, бе? Я пак помисля. Сигурен ли си, че ми каза не? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Sims. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът ми HEX19 за 10% отстъпка на продукти от OZOMBG. И не забравяйте, в неделя от 22:00 съм на живо в Twitch и ще играем GTA 5 Roleplay. А сега, приятно гледане! Е, виж го как си закусва момчето, е. Чакай, бе. Какво яде? Я приближи да видим. Що има купа дето смърди на... Той другата купа... Той смърди. Чакай, той да не изяде развалената храна. Не знам. О, виж го, сега ще си мие! Еха! Кой си мие съдовете в мивката в банята? Ми, то нямаме друга мивка. А, ми... Добре, всъщност, па... виж, мивката, която е в банята, става и за кухнята, защото тук стената е ниска. Омага. Това е гениално! Не е гениално, развали просто стената и направи обща баня и кухня. Чакай, а отида да си изкъпе да не смърди. Човек, той така ще ни усмърди басейна! А, вдигнах левелът. Втори левел! Фитнес скил! Ега ти животното. Ще го правим на цепя на батка. А, ей, оба! Охо, това е нашето, е! Това същата ли е, бе? Не. Или това да не е близначка? Как не е същата? Чай, бе! Оу, разказва история за жаба! Чакай, това е същата, да? Ми същата е! Да, бе, същата е! Виж колко е дигнала любовта и всякакви неща. Чакай, бе, така ли беше? Абе, защо мя няма в контактите? Имам само Далас. Не, човек напуска ни отново! Гад! Еми, май ще си остана самотен дебелак. Не бе, виж отпрете и ни чака. Не, а? Как бе? Тя същата дет ни обичаше. Не е същата бе, човек! Същата е бе, виж и колко... Брат, че ви да заклипаш и виж, че не е същата! Аз имам добра памет и абсолютно същата. А, същата е. Но... Е, добре, де, защо ни отбила? Каза, че не ме харесва май. Ама, тя ти даде децуне, бат, децунеш и тя не те харесва са. Ужас. Чакай, какво стана? Чакай, аз сега за нея ли трябва да избирам? Мисля, че да. Добре, айде, ще ни бъде съсед. Ако може. Ми не, брат, просто дойдохме с нея до тук. И на всичко отгоре ни заеба! Шш! Шш! Ало! Стой! Ама ние много далеч сме отишли. Така, ми тя се тръгва, ми ако искаш, няма да се занимавам с теб. Първо, искам да си добавя душ кабина. Да си скъпя. Не мога да свалям жените така. Ето тук ще я сложа душ кабината. Защо? За да е на по-лесно и достъпно място. Айде! Капи се! Този си пее, окей. Мали, мали! Нито сапун, нито нищо, бро. Защо му е сапун? Да се измие като хората, може би. Брат, той ще изкъпи водата, бе. Колко време се къпе това създание? Виж го капетирано завар, бе. Трябва му един галон вода, бата, за да се изкъпи. Не, този е земноводно, аз ще казвам, в смисъл... Ето го, бе, изкъпа се, бе, най-накрая. Айде, сега в официалния си костюм може да ходи да сваля някои момиченца. Не, сега му се прияде. Ще седне да си дояде закуската от преди 5 часа. И сега трябва да ходи до туалетната. О, боже. За щастие този път имаме врата до туалетната. Тихо! И меченцето му. Мале, то, той му е... Той е с размерите на мечето, човек. Ами, горе-долу. Знаеш кой, я насочи мечето да го гледа как такова, за да не може да... Мога да го преименувам. А, да, разбира се. Монстър Бир, моля те. Монстър мечка. Готово. Виж, монстър мечка. Майко мила! Аз предлагам сега да отидем да спим. Чакай, реши да играе игра на телефона. О боже, така ли се играе на телефона, бе? Еми явно.
Бре, брато, айде лягай си, стана 12 вечерта, ти не си си легнал, утре си на работа. Добре, пак отива да плува, защо бе, брат, отивай да работиш. Ама той това работи. Да бъдеш морж. Брат, това само яде и се къпе. Да. Добре, дай да си огледаме квартала. Ето. Е, у нас и с червения пантон май, а не, тази е добра. Я виж тази отзад. Така. Виж тази зад нея, може да е по-добра. Чакай, виж как тича. Виж за тази с червена. А, виж нашата една отгоре. Това нашата ли? Нашата една отгоре, да. Къде тръгнаме? Чакай, викнах я от тук. Идва към мен. Намерихме си нова жена. Блондинка, добре. Тази може да ни върже. Не бе, толкова дня. Брат, стигаме, няма да ядеш. Не, върни се. Стига си ял, бе. Е, не, това е истин, скажи, този човек. Той е като куче, сериозно. Запознаваме се, мали. Тази какви балконки има? Ама моите са по-големи. Конкурирам я. Та бабичка, бе. Виж и сенките по очите, ужас. С зелени вежди. Та се надува като животно. Не, маха я. О, я виж тука. О, отивай за та. Бягай от тая. Махай се. Катрина. Брат, не стана. Абе, брат, виж с какъв звяр се хвана, бе, ужас. Чакай, звяр, стой. Какъв ти флирт, бе, виж я, бе. Видя ли каква физиономия направи, бе? Чакай малко, ще си поговорим. Няма да си говориш с това животно, не, бягай бързо. Ще изяде, бе. Мани, тази избяга от мен. Разкарай се, повече да не съм те видял да комуникираш с това създание. Розно ли ти, че с тази пола? Яааа! Русата е го! Да, защо е в басейна ми, бе? Айде, виж какво става, като говориш с бундинки, виж какъв е натрапник, бе. Ето и Ранди, боже, две жени, край! Пукания в басейна, да видим какво ще стане. Я другата гледа ли? Не, чакай, тебе шляпа на всяка. Имам идея, искам да пробвам колко е реалистична играта. Отивай в басейна бързо и се заговори с другата. Не. Аре, бе. Ами не искам да си развалям единствената връзка, която имам. Ама те двете са грозни, бе. Абе, по-добре грозна, отколкото нищо. Абе, да, бе, друг път. Добре, дарох и целувка. Добре, айде са дага другата целувката. Отивам при русата, брат. Айде, бързо. Оле, това ще завърши зле. Бързо че бяга. А, чакам, те приидва. Ей, тук чакай, ще стане ти. Лошо. Няма да видим та дали ще ревнува другата. Да й направи комплимент. Да, разбира се. Давай. Така. Комплимент за нея. За тази забавна история. А, виж го то дебелия. Но ми харесва как игнорираш червенокосата. Тази няма да ти се обиди, бе. Я, можеш ли да викнеш? Как? А, тя идва. Да я поканя на среща. Не сега, още сега. Не. Трябва да влезе в басейна, искам да видя, бе. Това е много малък и не може да влязат повече от двама. Я ви го разшири малко. Какво стана? Ще се разходим в къщата ми. Здравей! Найс. А, в момента сме на среща! И с друга жена на всичкото отгоре. А тази руста ще си тръгва, каза. Ще я поканя да седнем. Ма, викни ги двете, бе. Вземи трети стол. Чакай. Ще станеш обществен дом. Ние хубаво сме вътре, дали ще стигнем до леглото? Виж колко е близо. Представиш ли си какво ще излезем между нас двамата? Да. Ужас, това е най-кринжевото нещо, което съм виждал. Знаеш кое е най-якото, викам? Кое? Ти имам само $1. Иска нещо, не мога да изчерпя нищо. Не бе, не ще черпиш дъвка. Само аз имам чувство, че тия са луди. Те са, бе, всички до една. Давай, задължително, давай. Не, рано е. Не бе, защо? Абе, брат, ти оти си, бе! Ние сме на първа среща, вече деца ще правим. Ама да, давай, това... Това в реалния живот можеш ли да го направиш? Давай тука, давай, бързо.
Не. Айде бе! Брат, не искам да си провалям срещата. Няма да провалиш нищо, тя виж, че го иска. Давай, моля те. Добре, айде. Само ще полудем без бебета. Не, хайде бебета. Не, без бебета. Айде, моля те. Добре, защо не искаш? Защо не искаш? Брат, с $1 как ще го изхраня това бебе, бе? Какво ти е да го изхраниш, ще го ставиш да умре. Ма трябваше с бебе, бе, човек. Тя ще се грижи за него, ще да ти дава и пари. Не можеш да се сетиш малко. Чакай. Мале, сношница. Е, как ще поведеш да става пижаман тил отгоре, бе? Я гледай как раздрусаха матрака. Оле, не мале, това ли е втората среща? Еми нищо, то хората го правят на първа. Иу! Васе, не всички са цивилизовани дупничани като тебе. Трябваш ли за бебе да се пробваш? Ако мале, как искаш да продължа за бебе. Давай. Тама ще ти даде пари. Мали! Това брат я спука! Тази с пижама беше, еми как се направили? Добре, имам съвет. Унази блондинка да я викнеш тука да се грижи тя за бебето. Чакай! Пак ли? Слизаме за втори рунд! Сега ще имаме опит за бебе. Добре бе, това не го ли е малко така вече? Мали! Сега изведнъж ще включат турбо режима. Айде! Ще пропуснем работата, нали? Да, разбира се. Кой не би пропуснал работата за това? Накрая ще ме уволнят. Мале, почва, гледай сега, гледай. Мали! Кво стана ли? Май да. Жено, няма ли да си ходиш без тана сутринта? А за какво тя вече ще живее тук? Я имам идея, направете си бебе и после питай дали искате да се само приятели. А... И тя ще си вземе детето и ще се грижи за него. Питай я за кариерата. Питай я за кариерата, да знаем дали ще изтрува да живее с нас. Дали има пари. Давай. Каквото е бе? Кое? Да се виж го е. Лад, какво става бе? Засмърдях! Брат, ще я питам да се скъпи с мен. От толкова бунтуване, как да не засмърдиш? Не, сериозно, питай я дали искате да сте само приятели. Без това тя ще да прави аборта. Откъде знаеш? Е, добре да си запази детето, тя няма, надали ще се върне да иска да сме му баща. Пък и надали ти ще искаш да го виждаш детето. Брат, звънат ми за работата, ще му уволнат. Нищо бе, ще ходиш да работиш при блондинката. Отивам на работа. Оф, добре, отиди на работа и после викни блондинката и с нея малко да понаправите деца. Трябва първо да разкарам тази, да не гледам. Бе, няма нужда да я разкарам. Абе, какво като гледа бе? Та, предпочитам с блондинката, в смисъл поне детето ще е добро. Че това няма ли да е добро? Ами няма да е, виж го. В смисъл, Дарт Макдоналдс и тази жена, мислиш ли, че ще направят добро дете? Ми защо не? Не мисля, че ще стане. Тази цяла. Уху, мина. А, така ще е, замахна се. Айде, са викай у нас, викай у нас блондинката. Чакай малко, не съм се прибрал от работа, брат. Бе, нищо бе. Заради тебе ще работя нощна смяна. Виж, прекапах. Нищо, стане сега като видиш блондинката ще откапиш. Взех $100! О, да! Е, това е добра работа, бе. Лягай да спиш. На ден, $120 и 30 на ден, не е лошо. Пак засмърдя, брат, откъде лайна? То да не се да си да посреднаш. Ох, гладен, жаден... Да, имам идея, трябва му памперс на това. Да, най-добре. Чакай, какво ще си приготвя? Сиренце. Не. Ще си взема салата. Тига салати, бе, брат. Трябва да свали малко, бе, брат. Брат, какво ще сваляш, бе? Яш, какво ти един път живееш? Яш, какво ти има? Ими, салата. Да, бе, салата имаше и много по-вкус. Ей, виж го, бе. Шеф Манчев. Да, бе, Манчев. Гледай тука. Е, от, шеф Манчев бате се трансформира в Гордън Рамзи, бе, то. Ау, хаааат! То пред мивката, бе. Това не е ли моята, бе? Твоите! Брат, какво прави тук, бе? Мах, нищо, няма да забележи. Не, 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 не отиваш при нея.
Аре, тя от тилния наглите, дето като един път го направят и после не те остават на мира. Не, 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 тръгна си, тръгна си. Чакай, имам буклук. Не, не, тя ще обикада, тя ще обикада, тя ще наблюдава. Гледаш сега как като излезеш да си чистиш буклука, как... Чакай, тя ли остави този буклук пред вас, бе? Не знам. Не, бе, не, бе, не, бе, не, бе, моля те, не дей. Добре, този 80% от живота му наистина е във водата. Викна ли Нанси? Писах и... А, нова! Брат, това е яко, това е яко, бързо! Стой! Я, виж в лицето, бързо! Та е добра, бе! Стал! Тази, тази ще бива, бе! Давай, дай, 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 почва с тази. Остави я на рост. Тази. О, боже, господи, хора! Ето това е, вече, истината. Не, а, почвай френдли, ама няма да е френдли, всички го знаят. Би, виж какъв си играч, бе. Бате, виж и блюстрата. Ох, ти какво гледаш? Не! Не, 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 спри! Васе! Никога не спирай да й говори. What? А, така. Тази да не чака някой за среща. Мале! Ето, бе! What? Какво? Какво е това, бе? Нега ти животното! След един час ми започва работата. Нищо. Мога ли ти взема телефонния номер? Чакай. Не, дай още, много бързо. Дай още няколко неща, да го кажи. Като груп. Да, айде, ще я добавя. Чакай, бе, мога къде отиде, бе? Прат, къде отиде, бе? А, ай, готова. Бе, защо ходите така като... Осъзнаваш ли, че се рушут? Брат, осъзнаваш ли, че закъснявам за работа отново? Нищо. По-важно е това. Пак ще нощна смяна. Не, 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 не. Свършваме с тези неща и отивам на работа отново. И ще ти пиша после да дойде вечерта. И ако не дойде? Ще дойде, ще дойде. Добре, кажи още нещо и после оставяй. Добре, и това посилно натискам. Какво беше това, бе? Айде... Заради това твоето последното. Добре, викни Нанси тогава. А, брат, отивам и аз да спа, бе. Викни Нанси, бе. Кой ще дойде в 4 сутринта, бе, човек? Ти нормален ли си? Еми тази Ранди ще дойде 100%. Е, чакай, Ранди вече я оправих. Айде, сега ще си изготвиме тортичка. Я гледай тука. Може, викни онази Ранди, а не Ранди. Как беше, бе? Нанси ли беше? Добре, направих си торта и... Викни унава да споделите тортата, бе, бързо. Чакай, бе, ще хапна едно парченце. Да, викаш, викаш някой на торта и вече си взял половината. Ранди ми звъни! Какво правим? Тогава, кани ме на среща. Кажи, че в момента си заед. Как да й каза, трябва да й затвора. Добре, затвори. Брат, сериозно ли? Би затвори и не, не ти показа тази вече. Айде, замина си. Ама ние почти сме се оженили. Абе брат, няма да се жениш за това, бе. Виж каква Бела има, лате Ранди ще взимаш. Я моля се. Ами ако Бела не иска... Как? Има ли избор, бе? Ще звън на Ранди. Тази му отряза. Нека понеси... Не, у нас е по-добра. Виж ме, звънах и веднага дойде. Брат, не. Да я попитам да бъдем приятели. Да, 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 моля те. Мале, хора! Ще отрежа приятелката си. А! Чакай, на нея хареса, бе. Чакай, чакай, още не сме го говорили. Мали! Мали! Айде, да видим, да. Приключи, приключи! Знаеш какво, възстанови си отношенията с Ранди. А, да си ги възстановя 10 минути по-късно, нормален ли си? Еми да, защо не? Добре, ето я тая, тук съм. Викни Ранди също. Не, няма да я викам, съсипах я жената заради теб. Айде, бе, Василе, айде викня, бе. Изрод такъв. Абе, как прави с жените ти? Абе, викня, бе. Не. Айде, бе, човек. Човек, стана, няма да ми се получи. Нига си говорихте за роботи, бе. Нига си приговориш за динозаври, бе. Брат, сърцата ми заминаха. Камила, бате ми, като говориш за Камили на жена, как да не ти замина? И за банани обелки, а ти тъпи си. Абе, тъпи си, бе. Закъснявам за работа. Манята и на работата. Съсипах си живота. Не ви пук.
Стига я целува, бе, по-късно. Става, става на минус, брат, че ме зареже. Нищо, любовта се вдига. Така, флатър, това не е любов, флатър, това е вече флатър, нерви. Бе. Това съм нерви. Флатър. Цъкни флатър. Брат, моята се появи. Брат. Как застана между вас, гъта мръсна? Брат, започвам с нея пак. Дай да си пазя рандито. Не дей, не дей, не дей, няма да... Не, не, не ми пука. По-трудните накрая са си заслужават повече. Ма тя тая ме реже от... по всякакъв начин. Не ти пука, бе, брат. Айде! Айде! И си стана, заминаха отношенията. Питай да искаш тебе бебе да правите още. Аха, ще иска, сигурен съм. А. Върни се, бе, върни се, ще зарежете, аз ще те намрази, бе, бързо. Чакай! Не. Какво? Бе, бе, гачи кошарката, а, брат, ти... Ти лук ли си, какви са тия деца, да ги намерил, бе? О, не! Ти осъзнаваш ли, че си направи дете с кошарка? Махни русът. Не, знаеш какво, викни руста. Викни ги и трите да разберем с коя ще сме последни. Не, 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 не. По-добре да си намеря нова жена, която не знае за глупостите, които вършим с теб. Ама, нали, брат, знаеш, че аз няма да се откажа от... Кво? От кво няма да се откажеш? Няма да се откажа от тази черната коса. О боже, кво става тука на масата, бе? Не, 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 чакай, сложа му да яде от разваленото. Я му дай да яде от разваленото. Не, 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 не. У нас не може да има фетиш за развалени храни. И затова да бърка от ковите ли? Да. Ето я! Иде... Мали... Да я питам за деня й? Да, разбира се. Точно това ще я да ти кажа. Не, че ме интересувам. Чакай, моя те... къде отива? Да моя спи. Брат отива да спи! Не! Тя си тръгне. Айде, замина. Ей, тази видя как излиза някакво. А саме? Айде, излизи да говориш с тази също. Добре, тази да. Няма да се откаже. Та от най-наглите. Ма той ние сме нагли, направихме ли дете и са не искаме да се занимаваме с... Са ще ми кажа дали сме заедно или не. Ми брат, той моя му се спи край. Айде, пустаха ни. Свинята. Жените ме напуснаха, защото спа. Хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Следващият път ще разберем с кое момиче ще останем, защото изглежда, че в момента имаме две, които се борят, или по-скоро ние се борим за тях, нямам идея. Надявам се, клипчето ви хареса, лайко и така не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!